На първо четене Народното събрание намали на 9% ДДС-то за ресторанти, кетеринг и книги. Предложението за 9% ДДС за туроператорите и туристическите агенции бе отхвърлено. Евелина Пулева от Бургаската регионална туристическа камара заяви, че мярката за намаляване на ДДС е също толкова необходима и за спасяването на туроператорите и туристическите агенции от фалит. След като намаляме ДДС на хотелери, намаляме ДДС на ресторантьори, остава сегмента туроператори. Значи, ако получим от клиента, ние правиме големи обороти, но реално нашата печалба е много малка. И поради тази причина, оставяйки хотелерите и ресторантьорите на 9%, оставяйки нас на 20%, това е пагубно за туроператора. Отделно от това, повишавайки осигурителния праг, ние сме пак наравно в целия този сектор. От туроператорските фирми и туристическите агенции очакват на второ четене предложението за 9% ДДС за тях, което бе внесено от Валери Симеонов, да бъде прието, тъй като този сектор е неизменна част от туризма. Всички тези чуждестранни туристи, които идват на територията на България, на които им се показват красотите на България, те идват благодарение на рекламата и на инвестираните средства на входящия туроператор. Той е човека, който ги приема, настанява ги по хотелите, той наема туристически автобуси, които да ги извозят до хотелите, той им провежда екскурзиите на територията на България. Този сегмент тотално беше неглижиран. А неговите проблеми не са малки. Евелина Пулева добави още, че в редица други европейски държави туроператорите и туристическите фирми получават държавна помощ, за да оцелеят в кризата. У нас това също може да стане, ако предложението на Валери Симеонов бъде прието на второ четене в Народното събрание.